Държа в ръцете си книгата на следващия ни гост и с удоволствие в тази сутрин го посрещам в Българската национална телевизия. Андре Токев, големия майстор, мастер, шеф, готвач Андре Токев. Господин Токев, здравейте. Добро утро, приятели. Честит празник, ако на 1 юни искате нещо по-специално да кажете. Да, честит празник на всички деца. И на тези, които се чувстват още деца. Точно така, на тези пораснали, как се казваше на времето, всички малки, големи и още по-големи момичета и момчета. Трябва да запази малко и детското в нас, разбира, защото се, най-хубавото послание, да е по-весел живота. Супер, радвам се, че с тази чисто нова книга, която държа в ръцете си, ще можем да говорим. Много хубаво име сте избрали, много хубаво послание. Продължавам. Заявка, силна заявка, кратко име, продължавам. Как мислите, това голяма цена ли е? Един голям пример за един път, в който човек може да падне, но може и да стане. И може да каже, продължавам. Прочето го веднага още на корицата във вашите думи. Ще го прочета и за зрителите. Преминах през слънчеви и облачни дни, казва Андре Токев. Често ми помагаше по пътния вятър, но не веднъж се борех с бури, понякога сътворени от самия мен. Паднах, станах, изтупах пръха от панталона си, продължавам. Това е идеята на книгата. Просто искам да мотивирам хората, и, които някой път не виждат път напред или въобще светлина в тунела, както се казва. Защото живот е за нас една екскурзия, където си поставяме хубави цели и мечти, които трябва да ги постигнем и не трябва да се отказваме каквото и се случи, защото за мен тези трудни моменти, които човек изживява, правят характера по-силен и те правят по-здрав, по-устойчив. И просто книгата е написана да покажа, че известността и това, което постига човек, не се постига ето така, ами има си определените трудности и човек не трябва да се отказва, а да продължава. Съвсем след тези твои думи, след това начало, съвсем няма смисъл да те питам дали си осъзнал силата на това послание, думите на това да кажеш, да, мога да продължа. Нали знаеш това, Елтън Джон, след неговата криза, излиза и прави I'm still standing. Знаеш това парче, нали? Да. Е, точно така ми звучи. Това, твоето продължаване е някакво такова, като на Елтън Джон. I'm still standing. Така е. И аз никога не съм се отказвал и не съм се отчаивал. А имаш ли съвети по пътя, по който успя да вървиш, поради така житейското нещо, което ти дойде до главата, и до издаването на тази книга, имаш ли съвет за този път, който премина? Към приятелите, към враговете, към неприятелите, към тия, които те харесват, към тия, които не те харесват? Има задачи за решаване по пътя, който вървим и който искаме да постигнем. Не трябва да забравяме, че всеки си е собствения герой в историята си и в това, което иска да начертае и да постигне. И не трябва да го забравя. И трябва да се поддържа този герой, за да постигне целите си. И аз винаги казвам, живота е едно уравнение, което трябва да се забавляваме и да решим по най-добрия начин за нас. Ти ли си първия шеф-готвач в историята, който издава книга без рецепти? Не. Не съм първия. Много известен беше Антони Борден, който написа книга и беше невероятна. Има колеги, които пишат, да са написали различни книги автобиографични, и това е точно тази идея, да мотивираш хората, които ще я прочитат, колеги, които искат, имат нужда да прочитат, да намерят и да се препознаят в дадената книга, за да кажа, да, наистина пътя ми е труден, но ето този човек е постигнал определени неща и аз мога да го направя. С какво по-скоро беше усеян живота ти? Ето сега, като теглиш чертата, като разказваш за твоя живот, за Германия, за родителите ти, за семейството ти, сега за децата, за внуците. Когато разказваш това, с какво беше усеян по-скоро? Можеш ли да кажеш? С късмет? С амбициозност? С стрес? Всичко това, което каза, се случва, но най-важното е за мен, това е и моята философия, да създаваме моменти, които да преживяваме,
с позитивни или негативни, но неща, които да ни правят, което казах, още по-силни, още по-здрави. Но най-важно е да имаш хубави емоции и да ги преживяваш. За мен няма негативни и позитивни емоции. Накрая всичко трябва да се превърне в позитивна емоция. Най-трудните моменти трябва да осъзнаеш и да се умееш да създадеш най-позитивната енергия. Добре, но ето и сега храната. Какво аз не виждам по-позитивна емоция от храната. Толкова е хубаво това. Ти си в най-светлия бизнес. Червоугодния, бухемския, модерния, гурмето, вкусното, красивото. И защо идва това ниво на стрес на фона на всичко това? Как така? Как да си представим, че твоята професия, която трябва да ни радва, да ни задоволява вкусовете, изведнъж казваш, от стреса прегорях. Стреса ми направи бърнаут. Професията никога не ми е тежала и винаги ми е било удоволствие. Даже не е професия за мен е удоволствие. Да виждаш лицата на... Всеки мастер-шеф ли има такова ниво на стрес в работата си? Зависи с какво се захванеш. В смисъл, може би последните години прекалено много задачи и идеи и бизнеси захванах, които някой път, както се казва, много шапки или много мишници, много дини под мишницата, падат и са трудни да се носят. Така че човек трябва да мине през такива периоди, за да осъзнае реално живота по-добре. Смятате ли, че българина обича да гледа нещастието на друг? Не е само българина. В целия свят знаем, жълтата преса е най-четена и най-успешна. Хората обичат, когато някой успял, да видят, че и той ще сгреши, и той ще му е зле. И затова и аз написах тази книга, да видя, че за да постигнеш това, което съм постигнал, и много хора казват, да, и аз искам да го постигна, пътя е труден и не е толкова лесен, и затова не трябва да злорадствам и да се радваме, когато някой успешен човек му се случват... Прегреши, да кажем, прекрачи някакви граници. И граници, и нещасти и така нататък. Защото за да стигнеш до определено ниво на развитие, ти се лишаваш от много неща и са трудни. И затова съм го описал и в книгата. Заради публичността ви и славата ви, разбира се, и медийната популярност, мнозина питаха и искаха да разберат, предполагам, да и до ден днешен ви питат. Какво правихте в затвора? 160 дни. Наистина ли готвихте там? Наистина ли разбрахте съдбата на всички затворници? Наистина ли сте сакилийници? Тоест, това е малко жестока истина, но ето сега ви питам ребро. Не е жестока, защото на мен ми се отрази добре, защото отидох там осъзнато и исках да си, когато си направя една грешка, да я осъзнаеш. И там е мястото, където наистина осъзнаваш и правилно осъзнаваш целият ти живот, къде си допуснал грешки или, да кажем, къде си можел да реагираш по-добре. И мисля, че човек трябва да използва тези моменти, да осъзнава постъпките си, и това беше, не ми е било скучно, защото имах възможност да осъзнавам, да мисля, да чета много книги и да мисля за бъдещето, защото нещата, които... Извинявам се. Разбира се. Спомени, не спомени, връщани в така дълбините на преживяванията си Андре Токев. Заради книгата продължавам. Та какво в затвора видяхте? Когато за мен нещата, които се случват, трябва да ги осъзнаеш, да ги осмислиш, но те остават вече в миналото. Аз винаги гледам напред, в бъдещето и сега, каквото се случва, и мой съвет е също да не спирам, и аз в книгата съм го описал. Не трябва да спира човек да застава едно място и като бръмбър по гръб. Ами просто да продължава напред, дори да е една крачка, две крачки, но ние не трябва да спираме да се развиваме. Пийте още малко водичка, господин Токев. През това време да ви задам следващия въпрос. Интересуваше ли ви съдбата на другите? Тежката съдба. Интересуваше ли кой защо е престъпник?
кой какво е прекрачил, кой какво провинение има, кой защо лежи в затвора. Интересуваше ли ви съдбата? Не, не. Мен ми интересуваше човека срещу мен или с хората, които контактувахме. И когато ти акцептираш човек като човек, като личност, и те те акцептират много добре и отношенията са много добри, когато има респект към личността. И мисля, че това е основното. И нали, някой път в разговор те ти казват, ти знаеш ли този какво е направил? И в този момент, като разбираш вече, ти се очудваш и казваш, този човек не е такъв. И затова не трябва и да сме да осъждаме някой или прекалено да негативно да правим нещата към хората, да ги категоризираме. Както и слушах, нали, министъра и в училищата, прекалено някой път се категоризират хората. Тези са силни ученици, тези са слаби и накрая наистина слабите остават слаби, а не трябва. Трябва да им се подаде ръка, да се видят къде са силните им страни и да им се помогне да се интегрират. Добре, кажете нещо весело. Кое беше най-странното, най-вкусното нещо, което им сготвихте? Кое беше майсторството? Мисля, че имаше така интересно. Получавахме прасетата на труп и аз се зарадвах, защото отдавна не бях правил и там си потренирах. И най-вкусното беше, защото оставаха ребърцата и аз отбора, който беше в кухнята, отделях ребърцата, мариновах ги, печех ги и това беше най-вкусното нещо. И другото, което правих бургери, нямахме право да ползваме мая и правих питки, содени питки с бургери и майонеза, мариновах кисели краставички, правих сам и така нататък. И бургерите бяха другия хайлайт. Така че сега мога да го кажа, за тогава не се знаеше за... Това беше малко нелегално. Да, добре. Нищо, поне са усетили различен вкус, да, в затвора. Да. Представяте ли си, да, шеф Токев да ви готви? Абе, да не си представяме. Уважаеми господин Токев, в студиото сте, за да ни представите книгата. Продължавам. Ето така изглежда това издание. Изпълнено е с още много повече откровения от тези, които той направи в студиото. Разсъждава за живота си, разсъждава за грешката, но разсъждава и за прошката. Нали разбрахте как започнахме? Паднах, станах, изтупах пръха от панталона си и продължавам. Много хубави думи за тази сила, за този смисъл на Елтън Джон. За този смисъл на Елтън Джон говорим в следващите минути. Кажете две думи за храните обаче. Българина в днешно време, какво става на пазара на гурме вкусовете в България? Все повече България има световен вкус. Вече в България има неща, които всяка една европейска столица има и всеки един гурме любител може да вкуси и може да опита. Наистина. Тоест българският вкус става ли световен? България много се разви. Много колеги успяха да натрупат опит в световен мащаб, но за мен ми се иска да се върнем малко към корените си. Това селско стопанство, което България е била известна и с продуктите в цяла Европа, наистина да се върнем отново, да станем наистина една силна страна на производство на хубави, качествени продукти от фермери, от село, от селско стопанство, защото имам две истории, които се вплитат. Главен готвар съм в Австрия, най-големия хотел в Виена и на Австрия беше най-големия хотел. И един инженер-агроном доставяше такива забравени и кореноплодни само на Мишлин ресторантите и на топ-5 звездни хотели. И аз му казвам, донеси ми разсад, семена, така. Той вика, защо? Ти си от България? Най-добрите градинари в Европа са българите. Аз после 20 минути или половин час съм стоял в офиса и не мога да осъзная какво ми говори този човек, защото България се промени. Не е това. И за мен е много важно да България да преоткрие и да отново да изгради това име като
наистина много добър производител на продукти. И оттам нататък ние ще можем пък да работим с хубави български продукти в ресторантите. Ако трябва, господин Токев, да подредите едно ястие, съвременно ястие, да бъде вкусно, да бъде полезно и да бъде евтино, как ще го подредите? Първо, за мен е важно да се избере най-добрия продукт. Няма значение дали е скъп или евтин. Аз в моя ресторант работя с български риби. Мисля, купувам си пастърва от българска ферма за риба, която е уникална. Мисля, че не цената е основното, а качеството на продукт. И не винаги качественият продукт трябва да е скъп. Това е моето основно нещо. В смисъл, трябва да избереш правилния продукт и след това следващото да сготвиш вкусно. Вкусно? Да. А защо вкусната манджа не е полезна манджа? Кой го казва? Кой го казва? За мен, ако връщаме през 5 години назад, има толкова различия в здравословното хранене, в правилното хранене. Аз затова обичам да казвам, аз обичам да се храна балансирано. Но не искам да се натоварвам, искам да консумирам и да хапвам и да се наслаждавам на хубави продукти, но не да си забранявам тук и да си измъчвам. Ами добре, гответе така, че да, първо да срещнете одобрението на публиката. Една празна чиния на клиентите, искам да кажа. Една празна чиния, оценка ли е, че шеф-готвач е супер? Така е. Така е. Радваме се, като видим. Като видите празните чини, казвате, абсолютно, да. Пак успях, пак е добре. Да. От друга страна, направите хубаво послание да запазим българския вкус. Каквото и да става, каквито и модерни храни, каквато и чия да дойде, нали, Краси, каквото и да дойде, значи в крайна сметка винаги ще имаш кембе, чорба и баница. Примерно лимеца, който е супер храна, се води и модерен, е един много стар продукт по балканските земи и един от най-хубавите климати за производство на лимец е България. Така че има продукти, които са позабравени по българските земи и знаем и преди, нали, преди Втората световна война България е била един от най-големите износители на зеленчуци, на плодове. Произвеждали сме артишок, аспержи, цикория, такива продукти, които в момента, ако кажем, всеки казва, не е възможно. Така че земята е невероятна в България. Да не говорим за билките, които има в планината. България е един от най-големите износители на труфели в света. Има продукти, които ние можем в България. Другото, което аз много се ядосам, че с виното България е толкова древна страна в производството на вино, никой не го знае в света. Така че можем и там да поработим виното в България да е като посланник за това, което имаме. Благодаря ти, че ни беше на гости. Андре Токи е в нашето студио, автора на книгата «Продължавам при нас».